Тук сме с Иван Чорлев. Преди 2 дни той празнуваше своя рожден ден. Той е роден на 29 май 1960 година. Честит рожден ден! Първо да сте жив и здрав. Повода да се видим също е днешния ден, 31 май, когато празнуваме 107 години футбол в Пазарджик. Честит празник! Надявам се, че го чувствате такъв. И да започнем от самото начало. Как се запалихте по футбол и кога за първи път ви увлече топката? Още от дете, от малък, който се запалих и къде започнах 10 годишен да играя в детския отбор, след това в младша, старша възраст, младежки формация и след това в мъже. Кой ви беше първият треньор като дете? Първият треньор ми беше Танас Боянов. Да. Поддържате ли връзка все още? Поддържаме, да. Да. А след това, кои са? Цацо в 17 годишен, когато дойде и тогава ме взе в мъжкия отбор Петър Жеков. Петър Жеков? Да. Това е интересно. Помните ли първия си мач за мъжки отбор? Помня го. Сметово от Перник. Коя година? 78, 79, не трябва там. 78. Вкарах, това не беше и първия гол. Да. С третия гол вкарах. С 3-0 дебют. В Пазарджик? Да, в Пазарджик. Тогава отбор още се казва Бенковски. Бенковски, да. Да, през ноември 79 се преименува на Хебър. Да. След това знам, че сте голмайстор на единната Б група. Да. Имаше ли някакви специални поощрения за това? Не. Не. Никакви нямаше. Ние си играехме, премията ни беше 15 лева. 15 лева. Но са ви писали името в вестниците, спортните вестници, в справочниците, като голмайстор? Да. Това да. И след това вече като направих първите 100 матча за Хебър, тогава дадоха премия 1000 лева. От футболни си. Да. А колко матча имате за Хебър? Имате ли статистика? Не мога да ги сметна. Аз не ги смятам. Нито матчовете, нито головете, защото аз по принцип съм екипен играч и никога не съм бил соло. Вече за мен е важно отбора да побеждава. И зато и не ги броя. А головете? Головете не ги броя. Да. Голмайстор, който не си брои головете. Да. Тя си 79, когато влезнахме в 78-79, тогава. Да, бе голмайстор и бях изиграл 38 мача от 38. Значи не сте имали много контузии? Не. Кои са другите треньори след Петър Жеков, които сте били в мъжки отбор? Цацо ми беше Бог да го прости, Танчо Диве Бог да го прости. След и другите беха Шаранко Бог да го прости, Милев Бог да го прости, те всички починаха. Вагларов Бог да го прости. Тези са били така треньорите. В децата ми беше и Начко. Начко Василев? Да, той на време беше на детския отбор. Кой е най-яркият ви спомен от мъжкия отбор? За влизането в А група. Голяма радост. Най-голямата радост. Тогава за първ път в историята на пазарджишкия футбол не успяхме само с пазарджики. Как виждаш първото участие на Хебър тогава в А-група и сега последното участие, 6-тия сезон, който измина преди броени дни? При нас беше, защото ние на сезона бяхме седми. Победихме Левски и Черноморе навънка много, много добре, но тогава политическата обстановка в страната както беше и така направиха, че да изпаднем. От нашето ръководство, не от други партии. А смяташ ли, че тогава, ако са давали 3 точки, а не 2 точки, щяхме да останем в групата? Ние при 2 и при 3 пак щяхме да останем, но ръководството раздели клуба, футболистите, всичко направиха възможно да може да стане. Да, но след това се връщате веднага след един сезон. Да, но тогава аз вече бях в чужбина и не остана.
Къде отиде след Хебър, за тези, които не знаят? Защото мене ми преди в Пари Солун, защото да не е друго, какво не ме пуснаха. И зато реших, че искам да опитам да вънка как е. И как беше в Куманово? Много добре. Много добре. Колко време? И близо година аз отидох, те бяха последни и останахме. С мой гол останах. 1-0. След това имаше един период, който не искаха, Гьоков беше на Вардар Скопие и стана така, че пък офертата на Сараево беше по-добра и аз реших, че там и се отказах. Трябваше да стана войната. Да. И ме върнаха и оттам отидох в Силистра. Доростол Силистра. Да. Те къде играеха тогава? Б-група. Б-група. Колко време игра за тях? 1 година. 1 година. Бяхме заедно там и бяхме добри футболисти. И Тошко Марев беше там и Краси Коев. След Силистра? След Силистра се върна в Играли още за? Играх, да. Тук в района. Да. Не в Хебър. В кои отбори в региона си играл? В Брациго играх, в Пещера играх и другото къде беше. И в Ковачево. И в Ковачево. Да. Да. След като приключи своята състезателна кариера? И като приключи, отидох и играя. Завърших на една спортната академия, взех тренерски лицензии и работих 4 години като тренер. И къде беше треньор? За Виноградец. В Виноградец. И от Б окръжна група и отkarах в В. В В. След това? След това приключваме с футбол. Добре, не си ли бил изкушаван отново да водиш някой отбор? Не. Не. Те тогава бяха такива времената. Много. Аз и попрецах за той, защото тогава бяха те борците, както се казва. Да. И там имаше едно вече. Да. Много вече. И не беше здравословно. Разбирам. Добре, като играч, кой треньор най-голямо влияние ти оказва, от кой си се учил най-много, кой е бил В началото дете от Метата Боянов и след това от Милев. От Милев. Милев беше най-сериозен. Да. Много сериозен и ние затова и успяхме да влезем в това група, защото беше много сериозен. При него дисциплината беше на всички. И много тренировки. Да. Ние тренирахме винаги по сутрин след обяд. Добре, как се озова да бъдеш домакин на стадион Георги Бенковски след толкова години? Кой те покани и как се случи това нещо? И стана така, че ето Ковачев Бог да го прости. Но там беше другото, да помагам на това, но все пак реших се да остана, защото това ми е родния клуб. Да. Независимо какво ще работиш, има уважението на футболистите, те поне знаят, четат, знаят кой какво е. И затова. В тази роля имаш ли някои интересни случки с футболисти на Хебър? В БА група? Не си спомня такива. Иначе за майтапи така, за децелби, да. Но иначе проблеми никога не съм имал, нито аз, нито те са. Не проблеми. Да кажем нападателите, като знаят, че си нападател и си вкарал толкова голове, нещо да питат. Това беше, те ме питаха, ама имаше хора, треньори, като да ставаш треньори, те не разрешават. Да. Иначе да, оставахме след тренировката, но те ги прибираха. Добре, какво е 7 години да си край тъч линията на любимия си клуб и да го видиш отново в А-група? Беше фантастично, но вътре съм се чувствал по-добре, отколкото идвам. Добре, как можеш да се поставиш, защото ти си играл първия сезон в А-група, си видял сега и тези сезони, за тези 6 участия на Хебър, кой според теб е най-стойностен като период или като сезон? Кой да го такова?
Първият беше много така турбулентен преди да дойде Лукопен. Да. Дойде той, нали, оправиха се нещата, дисциплина при него също има много голяма. И следващата година пак така, нали, но как да го кажа, интригите не трябва да... Добре, да оставим интригите на страна. Спортно-технически, ако Любо Пенев беше останал и този сезон, щеше ли отново Хебър да се спаси според те? Мисля, че да. Да. Мисля, че да. Защото специално, нали, с него да сме говорили, за него Пазарджик е града, който най-много харесва. Наистина. Да. Ако беше му предложили Пазарджик да остане, той нито не живее в Пловдив. Никой. Да. Винаги ще се остане тук. А ти си играл срещу него? Да. Играл си срещу Велинов? Да. Вкарвал си гол на Велинов? Да, и срещу Ради Здравков. Да. И сме играли, да. С Ради Здравков 79-та и Велинов с Пенев 87-та. Да. Говорихте ли си за това, докато те бяха тук? Да. Говорим си, но как да ви кажа, са спомени, където винаги ще останат в съзнанието, така че никога не мога да мисля. Един такъв въпрос, помни ли Пазарджик своята футболна история? Мисля, че трябва да помня. Трябва да помня. Това е град, който заслужава да бъде не в Тея, само в Агропа. Ние такава публика, каквато имахме на времето, просто Левски ЦСК така се доближава. Добре, каква е причината да има такъв отлив на публика, да гледа на стадиона полупразен или с много малко хора в Агропа? Не знам, може би някои знаят в чужбина, други се такова от много чужденци, защото не се дава път на нашите момчета. Може би за това. Така мисля, че за това и така стана. Защото все пак на нас са ни дали шанс. Бабта не бъл да го прости. Ние това бяхме Жеков, това ме и мен и Дечо Бог да го прости, моя колега днес, нали, годишния по смъртта му. Но той ни взе на 17 години в Жеков. И те, и бат Таня, ако не беше не дал шанс на нас, нямаше как да стане толкова лесно. Но просто с мачове се натрупва и се става футболист. Дали ставаше или не става. Но те не им дават шанс да могат поне да ги видят дали става. Това, че Йордан Чолов даде шанс в последните мачове, някои млади момчета одобряват. Винаги съм го твърдял и съм искал Пазарджиклия да бъде в отбора на Хебър. Защото винаги най-големото успех сме ги получавали само с Пазарджиклия. Ето при него може да такова, но при него като водещ отбора и винаги така като съм го гледал аз, нали, вие сте гледали, нали, сте коментирали, те играеха много по-добре, отколкото при Акрапове. Да. Много по-добре. Той ли е правилният човек да остане треньор на Хебър в втора лига? Мисля, че да, защото ето, Танчо Калпаков беше, ето, отиде в Марек миналата година, паднаха от гости от Ботевград тази година и вкара. Винаги трябва да се дава шанс на младите момчета, винаги. А ние имаме хубави треньори, хубави футболисти, където са били. Не ли се даде шанс, просто няма как да стане. А как виждате школата на Хебър към днешен ден? Аз за сега не съм така запознат по общината, дали да пари за тях. Не мога да такова, но има много. Това са 400 деца. Да. На времето, по наше време, ние като бяхме, винаги по 2-3 футболисти влизаха в нашия отбор. И сега и така трябва да се направи, да има това кучето на футболисти. Ние Пазарджик, Пловдив и Благоевград бяхме най-добрите школи в България. А имаме ли условията за това? Защото много хора, идвайки в Пазарджик и виждайки толкова терени,
се възхищават на това нещо, защото повечето областни градове имат един основен терен и да кажем едно, максимум две тренировъчни игрища. Ние имаме много повече. Ние имаме много повече, имаме много да разбирам, че националите до 21 години ще играят. Да. Така че имаме най-добрите условия в Пазарджик. И сме точно на както се казва, на пъпа на България и всеки иска да дойде тук, защото всяка една дестинация ни е нас най-близка. Защото да тръгнеш от Петрич и да отидеш във Варна е едно, друго да си от Пазарджик и да отидеш до Варна, до София, нали, там им е много по-добре на Славия, на Левски, на ЦСКА, на всички е по-добре да играят тук, отколкото да пътуват някъде. Може би и затова ЦСКА изиграха два мача тук, като домакини, като не могаха да ползват Васил Левски. И носи късмет, защото когато играят тук, винаги побеждават. Да. Сега и Крумовград знам, че искат да играят в Пазарджик. Не знам как ще стане. Не знам, може би, не знам дали ще продължат, защото с това изпадане. Да. Излезе една класация днес, че Хебър на 39-та позиция, вечната ранглиста по спечелени точки. Изкачили сме с няколко места за тези 3 последователни сезона, които бяхме. Много хора казват, че не е трябвало да влизаме в А група, да си бъдем в Б група. Какво е вашето мнение? Заслужаваше ли си да изиграем тези 3 сезона? Винаги отбора на Хебър трябва да бъде в А група. Стигането до полуфинал за Купата на България успех ли е за вас? Голям успех. Да, ние на времето не успяхме. Тогава в снега само ние играхме тогава и Левски ни битоха. Ако не беше такова време, може би можеше да постигнем и ние такива цели, но не успяхме. Радвам се, че по нашите момчета успяхме. И това е лошото, че се падна Лудогорец. Да, това ще да ми бъде следващия въпрос. Ако не беше Лудогорец, може би щяхме да стигнем до финал. Друг въпрос, свързан пак с този турнир. Сякаш единствено Любо Пенев се осмели да обърне внимание на Купата на България, да бъде приоритет, защото преди това, от възстановяването на Купа 2016, винаги Купата на България не е била приоритет, а първенството е било основно и имало случаи, когато сме излизали с юноши или не са искали да се продължи нататък, за да има по-малко мачове. Но това е менталитета, защото Любо Пенев е печелял много такива купи, за да знае как става нещата. Други, които не са го печели, няма тази тръпка и просто не знаят за какво става въпрос. Купата е много важна. Един такъв въпрос. Преди имаше отбор ветерани, където играеха Хебър. Защо няма сега? И обединени ли сте вие? Виждате ли се? Поддържате ли връзка? Не. Просто спряха субсидията за ветераните и приключи. Някакси на мен ми се струва странно Витоша Бистрица да печели 9 поредни сезона Купата за ветерани. Един отбор, който няма такива традиции като Хебър, нали, основан е 60-та година. Там е вече друго. Да, ясно е, но... Добре, според това, аз ви питах за треньорите, за това, с който сте играли, кои играчи може да отличите като най-талантливи и много добри за Хебър, така, за вечни времена, които... За моето поколение, къде? Да, за вашето поколение. Аз ги предавам всички. Всичките бяха перфектни на света, защото те са защитници, халфове, нападатели и така че на всеки на позицията си беше перфектен. А предишното поколение, от кого сте се възхищавали, кои са били така местните пазарджишки футболисти, от които сте се учили и които сте гледали с удоволствие на стадиона? Трябва да видим, че са много, как да Кордин, Кенгурото, които бяха... И да кажем нападателите, които... Да, те такива. Аз това бях малък и тях ги гледах и винаги сме искали така да бъдем като тях. Това ни беше тръпката на нас, но Диньо, Цацо къде е такова, нали, той крилце. Имаше и други футболисти, но те тогава 74-та не бяха от Пазарджик Лейк. Да. Но
Но има, аз и като дете съм гледал Кевин Киган, това са велики футболисти, Кейн Далглиш, където са ми любими Ливърпул, любимия отбор през всичките години. И винаги съм се стремял да бъда някакси така като тях, нали, като ги гледаш как се движат, какво правят, как го правят и се опитваш да го правиш. И това са ми били тия любимите футболисти. Добре, срещу кой защитник ви е било най-трудно да играете като футболист на Хевър? Те от ЦСКА Джек, той беше Левски, Краси Коев доста са. И Ботев Пловдив, и Локо Пловдив имаха много. Всички отбори, където имаха много добре футболисти. А от всичките голове, които сте вкарвали, имате ли някаква статистика колко с глава, колко с ляв крак, с десен крак или... Не. Знам само, че имам някъде към 7-8 гола от център. От център. Срещу кой отбор? Пирин, срещу Ардак Търджали, Черно море, тогава го избрах за гол на кръга. Другите бях. Тук с Спартак си спомням, когато почнахме за влизането в Агропа първия мач, там ги победихме 2-1, аз карах двата гола, втория го изкарахме Жилко, точно в центрата. Да. И другите и сега не може да се спомнят къде бях. Да. Имаше едни табла, които направихме за 100 годишнината, като бяха първо в музея, сега са на стадиона. Да. Вас ви има на снимките там. Да. Когато сте били домакини, сте ги виждали, какво чувство беше да ги виждате на стените на стадиона? Това е една история, която нас ни кефи за това, защото се гледаме, нали, и млади сме били, и аз искам да съм пак на 20 години, нали, да ми почва кариерата, както каза и Меси, ще почетахме скоро. Така е, но другите момчета, те не гледат. Да, настоящите футболисти, които са били... Те не гледат. Да. Те не гледат, защото минават, те не знаят и историята на това. Това е доста тъжно, защото когато идваш в някой клуб, ти трябва да се запознаеш с неговата история, с неговите легенди. Да, те не знаят. Те не знаят и тези снимки за какво се сложат. Това е наистина жалко. А какво се случва с ветераните, когато идват на матч? Има ли осигурени карти за тях? Има ли условия, за да могат да гледат своя клуб? Мисля, че не. Не. И е много тъжно и са обидени колегите. Тъжно е това, защото отношението спрямо тях не е добро. По цял свят клубовете уважават своите легенди и им дават VIP местата, където те да гледат и непрекъснато са в фокуса на екраните. Да, там, но при нас не е така. И това е жалко, защото трябва да се уважават, както ние сме уважавали преди нас футболистите. Трябва да се уважават поколението. Казват, вие какво сте играли, ама това това време беше друго. Това е друго, но при нас, ако беха тия свободни излизания, аз си казвам, не мисля, че ние сме така седяли. Колко менеджери пред стадиона чакаха целият отбор. Но просто такива бяха времената, не пускаха никъде. Ни в друг отбор, никъде, за чужбина абсурд. Разкажете повече за проваления трансфер в Арис Солун. Много. Тогава ми беше много тежко. Какво точно се случи? 16 или 17 часа бяхме тук в спортната зала. Тогава беше дружба. Да. И там говориха, даваха пари, такива пари даваха, където общината нямаше за цяла година такива бюджет. Плюс автобус, плюс подготовки, обаче не. Казаха не. Едните викаха не виде, другите викаха няма да виде. И дойде Борис Димитров, той дойде и каза не. Не обича града, няма да замине. И как да ви кажа, тук до вкъщи не знам как ще се превърна.
толкова не беше зле, защото действително Арисон тогава бяха много, много добър отбор. Щеше ли се развие по друг начин живота, ако бяхте отишли? Много по-добре. Да. И условията, които ме предлагаха, бяха фантастични. Да. Много добре, но така стана, че не ме пуснаха. И така, късмет. Както стана и войната в Сараево. Да. Така не е бил късмет. Да. Не съжалявам за нищо. Преди знаем, че е имало организиран фен клуб на Хебър от Фердинанд Митев, 90-та година, е бил първия и точно до спортната зала Дружба сега Васил Левски са се събирали. Липсва ли нещо, че сега няма такъв организиран фен клуб и че не са обединени феновете? Не, те и публиката не са обединени сега. Не са обединени така, как беше преди обединени всички. А за това каква е причината? Не мога да го разбера. Не мога да се го обясня. Защото едно време каква подкрепа имахме, ние сега няма тази подкрепа. Не мога да се обясня защо, като ние имаме един отбор, един град. Така че не мога да се обясня. Като гледам другите отбори, ми се насъзяват очите, като гледам как за футболистите, за клуба, как ни гледат, как те. При нас това нещо, някакъв отлив и не мога да се обясня за това така. Добре, вие като едно сравнение, много често сменяме треньори в А група. Аз това го забелязах. Нали? Дори и първото ми влизане доста наставници се. Грешка ли е това? Трябва ли да се разчита на един, да кажем, като Любо Пенев, като Войн Войнов, които изкараха по цял сезон и доказаха, че това е печеливша формула? Аз съм против смяната на треньори толкова често. Трябва да се шанс да работи, трябва да се направи. Тъй, по принцип клубовете трябва да направят за, например, 3-4 години. Каква ще е структурата, какво ще бъде, какви са целите, какво ще бъде, както. И тогава вече да се такова. Те не могат да искат на секундата. Идва так да направи. Няма такава магическа пръчка, толкова бързо да стане. Ето Любо Пенев първият път спаси, вторият път спаси. Следващия път, като искаш да вървиш по-нагоре или пък да играеш за купата на България, да те привете. И това трябва да се направи преди сезона, да се вземат футболисти, да се надгражда и съм против това да се смеят като нов тактика. Отнася ли същото и за футболистите? Имахме рекорден брой футболисти, които минаха този последния сезон. Много. Той преди да влезем в тази група, те бяха пак много. Те на сезон се въртяха по 40-45 човека. Това е голямото количество. Да. И много разходи, защото те се вземат, подписат се договори, след 3 месеца ги освободят, плащат се неустойки и парите вместо тогава да се направиш осветление, не ги давахме за неустойки. А какво е мнението за чужденците? Знаем, че Сейран Осипов е първия чужденец играл в А група с екипа на Хебър. Когато сте играли редом с него, вярвали ли сте, че ще дойде ден, в който ще имаме толкова много чужденци в отбора? Не, никога не съм вярвал. Никога не съм вярвал, че ще има толкова чужденци. И не съм вярвал, че в Пазарджик има много талант. Има много талант. Обаче да се работи правилно с това. Много талантливи деца. Как виждате ролята на общината в футболния клуб? При точно какво беше, но сега вече не я виждам въобще. Аз не знам да са дали пари. Да виждам, нали, Монтана. Там той кмета издържа волейбол, баскетбол, футбол и сам. А тук при нас е само един отбор. Ето и както и с волейбола се приключи се с футбола. И сега не знам, те сега останаха и 4 човека, които имат договори. И аз не знам и какви футболисти трябва да вземат. Ако подготовката започва след 2 седмици. И ако не се направи селекция, не знам как ще тръгне отбор. Много хора са на мнение, че може да се заложи на юноши във втора лига и също на такива, които са играли в други отбори, като Бажуркин, като Тисовски и други местни момчета, които да се върнат. Да, но те ако си имат договори, няма да го дадат. Да. Защото Бажуркин знам, че е подписал за 2 години и половина. Да. Ето Гошо Вълчев се замина, той остане. Да. Също не знам и договора на Тисовски, който е в Гаврово.
те са го освободили от там. Освободили се, Да, значи да. може него да се върне. И за другите момчета не знам. Не знам как ще. Не знам какви са договорите. Михайлов видях, че той е подписал с Монтана. Да. Нов договор. Не знам. Не знам как позволиха да ги освободят всички. Добре, как виждате Хебър във втора лига следващия сезон? Да се бори отново да се върне в първа лига или просто да запази мястото си във втора лига? За мен е да се върне, но не знам как ще бъде с финансирането на клуба. Защото това е много важно. Да. Без сигурност не виждам кой ще бъде. Сега групата е намалена от 20 на 18 Да. отбора, това мисля, че е Да, по-удачно е. по-удачно. Защото по-малко Мачове. мачове има. Той може и някой друг да хвърли кърпа. Възможно е. Сега Тервел, където не е такова, те е ЦСКА 48. Не знам, може и други отбори да хвърлят кърпата, защото А възможно ли е Хебър да хвърли кърпата? Как виждате нещата? Защото има и такива спекулации. качуто на дърво да не се случи. Да. Защото това ще е пагубно за футбол, защото там отидели са в аматьорския 20 години, по принцип така влизаме На 20 на години. 20 години. Да. Кой е най-запомнящия момент като футболист? Кой матч никой няма да забравите? Кой? Последния матч с Локомотив Стара Загора. Стара Загора, когато влезахме и стадиона беше фул. Това се случва на днешната дата. Да, днешната дата точно. Точно на юбилея. Точно не влезе, тогава няма да го забравя, защото това беше голяма радост и за нас, и за феновете, и за целия град. А като треньор? Треньор Милев. Не, вие като треньор. Кой мач няма да забравите, когато сте водили отбор? Някое влизане. Да, там къде влезахме. Но аз не обичам да говоря много. А като домакин, кой беше най-вълнуващия момент? Влизането в А-група? Да. Симитли? Да, Симитли. Да. Симитли там беше защото в началото не очаквах, че ще влезем, обаче така стана, се завъртяха нещата и като бихме отгоре с 2 на 1, Дебра хвана дуспата и победихме и тогава вече ни се отвори шанс, защото 2 мача в къща ги имахме, си победихме Марегле, си паднали и така че това беше най-хубавото, защото едно е да пленеш като футболист, друго вече е като си от другата страна. Добре, трябваше ли Николай Митров да остане треньор в А-група? Мисля, че да. Трябваше му се даде шанс да направи изграждане, защото той ги вкара отбора, така че той трябваше да остане. Ама там станаха много такива неща с тези италианци, там къде дойдоха. Грешка ли беше това? Грешка голяма. Също като Бруно Трапович. Това ли са двете големи грешки Да, през тия 3 сезона? Там е по-голямата грешка с тези италианци, Да. къде дойдоха. И той Тошко Попов се усети и ги изгони много бързо, но вече бяха направили беля. Да. Добре, на днешната дата как мислите, че трябва да се отбелязва в Пазарджик? Защото някакси няма празнично настроение, това, че отбора изпадна във втора лига, няма събития, които са организирани нито от клуба, нито от общината. Да. Какво трябва да се случва на 31 май, въпреки че не е кръгла годишна, да кажем 100 години? Това за нас футбола е като празника на 24. Така че за футбола е 31 май. Да. Това трябва да е така. Но трябва някой да го организира. Не знам, сега виждам като че искат нещо да направят, ама кой ще го направи, как ще го направят. Не знам кой ще се вземе с тези неща. Преди Куто той ги правеше, сега той ги прави и казва, че чака да дойдат. Нали всички футболисти, къде са в чужбина, нашите колегите, и тогава да се направи една сбирка. Дали ще се направи, защото
от доста време сме се събирали. Да, сбирката е едно на ръка, но въпрос е дали самия град да организира нещо, за да отбележи това. Дали ще е някакъв демонстрационен матч, дали ще играят юноши. Просто да се почувства като празник 31 май. Абсолютно. Дори аз си го казах, аз винаги съм бил за това да се направи един такъв матч между ветерани, между каквито и хората да искат, и от публиката да искат да играят. Така да се направи като благотворителност и тези пари да се дадат някъде за благотворителност. Аз съм точно за тези неща. Има много нужда, дори за училища, за болници, за деца, за тези неща да се дадат. На 31 всяка година това да бъде като приоритет. Да се игра такива мачове за събиране на средства за деца и за училища, за благотворителност. Ако трябва да бъде издигната статуя на някой футболист през стадион Георги Бенковски, кой би бил той според вас? Има много заслужили, така че не мога да оправя. Не знам да кой знае. Не знам. Не мога да такова, защото ще обида някой. Имаш такава идея на Танчо Гилев да бъде издигната такава статуя? Да, той е дал защото много. Защото той е в живота си като всичко. треньор и капитан. И като футболист, и като треньор. И той е дал много. Може да се издигне, но те си казват другите на стопа не на този. Но при една такава анкета, нали, кой да се може да се направи. Като говорим за анкети, преди години бях правил такава за прозвището на клуба. Какво смятате вие лично за прозвището Грубари, което се използва от журналисти? Не знам, аз като играеш като футболист, аз никога не съм ги видел. Да. Никога. Аз след някъде, може би в едната, където са го писали, че тук ги загробихме тези. Да. И оттам може да е тръгнал. Но като футболист никога. При нас винаги беше само Бек. Да. Бенковски, пееха публиката. И дори когато вече 79-та година, когато станахме Хебър, те пак продължаха да се викат Бек. Да. Добре, какво смятате за стадион Бенковски? Да кажем, сега тревното покритие явно вече е направено както трябва. Прекрасно. Да, прави се няколко пъти, но накрая се заслужава резултата. Имаме вече осветление. Какво още е нужно за нашия стадион, за да стане той наистина едно добро място? Топ стадионът той можеше да стане, но трябваше да се направи игрището на Ливач по-добро стари. Там можеше да се направи прекрасно игрище. С концертие, както се можеше да бъде прекрасно. Късно ли е сега да се направи един нов стадион на място на Любен Шкодров? Може да се направи там за 10 хиляди, 12 не е много, това е нормално. Да. И там може да стане прекрасно. Там са ми минали детските години, ние отгоре като деца, там бях минал отгоре. Да. И там всичко тръгна отгоре, долу, айде в мъжката се влекаме. И там съм изживял най-хубавите години. Наскоро бях в Хамбург и си говорихме с Христо Тошев за вашия лагер там. Да. Наистина едно незабравимо преживяване. Той ми разказа някои спомени, но разкажете и вие как видяхте. Там е друга планета. Много. Ние никога не можем да спим. Просто като тренировки, всичко беше подсигурено както трябва. Терени. Днеска тренираш на този терен, след това тренираш на другия. Сутринта на този, вечерта на този. Всичко там е перфектно направено. Разбрах, че именно заради този лагер в Хамбург вие сте получили екипи и сте първият български отбор, който има спонсор. Гулденбург, бирата, която вече не съществува, вече е друго името Астра. Но с това също Хебър стана известен, че е първия футболен отбор в България с спонсор на екипа си. Да, и другото е, че ние бяхме на гости в Форт, там са заводите. И Форт дойдохте тук в Пазарджик. Те не станат спонсори, обаче там вече на ниво тук в общината. Тогава беше, не беше дошла демокрацията и там не знам какво са се разбирали и се отказаха и отидоха в София. Но те искаха да станат на нас.
Тоест Форд можеше да е в Да. Пазарджик, Да. да имаме Форд като спонсор на екипите Да. и да играем още в синьо, сигурно. Може да са спонсори на Кьолн. Да. Така че Да. можеш и бял-червено. Като тия старите екипи. Добре, това е другия въпрос, който много се коментира. Според вас, кой трябва да е екипа на Хебър като цветове? Исторически. И аз в началото, като беше, беха зелени. Да. 77-78 година. След това сме играли с бяли, бяло-черно, жълто, жълто-черно, сини с бяли гъщета. Ние никога така не сме имали, като другите отбори, точно такъв екип и той да си знае, като погледне и да кажеш, тези са Гойлетри, тия са Етър, тия са ЦСК, тия са Лес. И с какви ли не сме играли? В последните години се наложи зеленото, да кажем повече от 30 години вече. Да, зелено. Да. Хубаво е зеленото. Не случайно и Лудогорец играят, Ботев И Пирин. Да, и Пирин. Много отбори играят. И в Германия, Волсбург, Да. Вердер Бремен. Така играят с такива екипи. И зелено си е нашия цвят. Зеленото е цвят на надеждата и зеленото е цвят и на Тракия. А пък Пазарджик се намира в Тракия. Нещо друго, което искате да споделите в случай днешния ден? И да пожелая на всички да са живи и здрави и на кмета, на нашите ръководители там, където са президенти, да седнат да се разберат и да не направят глупостта да оставят отбора на произволна съдба. Винаги нашия отбор трябва да се бори за група и това е моят място. Защото остават друго, отиват в митипията и след това няма завършва. Е много жалко и за деца и за всичко, защото школите приключват. Както казват, на те школите си работят. Те няма ли къде да играят, няма ли какво да имат някакъв стимул тия деца, те просто приключват. Добре, последно, какво е Хебър за вас? Всичко. Благодаря ви много за интервюто. Бъдете жив и здрав. Благодаря и аз.